Проблема на днешните хора е, че ние много често забравяме, че сме вечни. И все си мислим, че може да вземем всичко от този живот. Това ни е нашия най-голям проблем. И искаме да грабим с пълни шепи. И поради тая причина извършваме несправедливости спрямо Бога. И Бог ни търпи, но не може да сме сигурни, че винаги ще ни търпи. Когато много вече прекалим в свободата си и в своенравието си, се случват и болестите, се случват и нещастията, загубите на близки хора, ако може така да го кажем, и по-страшни случаи. И затова ние трябва постоянно да мислим, че има някой до нас, който ни наблюдава, защото това е и самата истина. Благодаря.